Вики, я протегни ръчичката сега да дадеш. Протегни ръчичката, тати, да хапнат пиленцата. Айде, дай им, тати. Дай им да хапнат. Браво, тати. Я на другото пиле. Браво, тати. Да, я сега на него пак. Браво, тати, виж, то хапва. Я сега на другото пиленце, тати. Браво. Айде сега на първото. Дай им, тати, пак да хапнат. Браво, бе, слънче. Я виж, още едно дойде. Я дай на това вляво, тати. На пиленцето вляво, да. Добре, може и вдясно. Дай му тати пак да я хапне. Протегни ръчичка, Вите. Вики, айде дай да хапнат на пиленцата. Браво, тати. Що ги гониш, бе? Вите, я им остави хлебчето тук горе, тати. Остави го горе. Айде, пусни го. Браво, тати. Точно така, мечо. Те виж сега ще хапнат. Радваш ли се, тати? Я? Кажи здравей. Я дай една целувка. Браво, тати.